Загубата. Те да си поговорим за загубата. Какво е загубата? Как ще дефинираме загубата в този разговор? Да, всичко, което ние обичаме в този живот, то е преходен, включително собствения си живот, ние ще го изгубим. И ако подходим реалистично към живота, т.е. че ние не сме безсмъртни и сме тук за малко, аз мисля, че можем много да спечелим. Е ли възможно това за един човек, който е в началото на живота си и някакси той още е в фазата на безсмъртието? Тоест всички тези загуби, за които ти казваш, са толкова далеч в бъдещето, при едно нормално развитие, че те не са реални. Далеч и не толкова, защото в реалния живот един човек на 15-16 години със сигурност се сблъскал с поне с една загуба. Било то на домашния си любимец, на баба, на дядо, нали, и включително по-тежки на родители или други роднини, приятели, гадже, статус. Така че аз мисля, че ние от ранна детска възраст започваме с преживяването на загуба и нека сме честни, нали, самия ни живот започва с раздяла. Ние се срещаме с нашата майка, разделяйки се с нея. Разбирането на загубата и справянето с загубата е тема за всеки един човек, независимо от възрастта, на която се намира. Темата за живота, смъртта, любовта, загубата, това са вечни теми и те ни засягат от най-ранна възраст. Не случайно са част от всички детски приказки. Да, абсолютно. Абсолютно. Доста жестоки приказки, между другото. Някъде бях чела, че всъщност това е част от ролята на приказките, да ни подготвят за подобен тип преживявания. За загубата, за страха. Нали, не случайно във всяка приказка има чудовище, има страх. Нали, тоест ние имаме нужда да, дори във въображението си, да се поставяме в подобни ситуации. За да може някакси да се подготвиме за преживяването им. Точно така. Преди малко, изреждайки видовете загуба, ти до загубата на хора сложи и загубата на неща, които не са живи и не са материални. Статуса, мечтите ни, любовта на някой човек. Една и съща ли е загубата на тези две групи неща? На живи хора и на други неща, които са много важни за нас? Ще направя едно сравнение с малко дете, което има един период в живота си, което то започва да се отделя от майка си. Обаче не е готово изцяло да я пусне и затова, примерно, то много се привързва към някоя плюшена играчка или одялце или някакъв друг любим предмет. И го наричаме в терапията, нали, преходен обект. Тоест, детето си ходи с това, примерно, любимо мече или любимо одялце навсякъде. И то му дава чувство за сигурност. Тоест, малките деца получават подкрепа не само от хората. Те получават и от неживите. От вещите, от предметите около тях. Получават усещане за сигурност и свързаност. Защото в крайна сметка това, което ни зарежда, е това, което ние изпитваме към въпросния обект. Нали, затова, например, трябва много да се уважава траура при загуба на домашен любимец. Една от моите клиентки, също тинейджър, наскоро ми разказваше за загубата на котката си и колко тежко й се отразило, но когато навлязохме в детайл, се оказа, че всъщност тази котка е била за нея като брат. Нали, тя е живяла 17 години. Брата, който не е имала наистина, може би. И тя казва, аз знам, че това не е човешко същество. Знам. И аз казвам, да, но ти си човешко същество. Това е твоята любов, това е твоята привързаност. Нали, тоест ние страдаме за своята загуба. Тоест, когато някой страда за нещо, което нас не се струва, за загубата на нещо, което нас не се струва смешно, какво па толкова страдаш за загубата на това нещо, да си даваме сметка, че всъщност този човек в момента страда наистина, независимо ние как оценяваме неговата привързаност и той има нужда от подкрепа в траура си. Абсолютно. Особено когато говорим за тинейджърска аудитория, да имаме уважение. Един проблемите на нашето общество е, че ние смятаме по-малките за по-неставащи. Да, но е важно да имаме уважение към другостта по принцип, защото за мен изследванията показват, няма обективно стресово събитие. Нали, например, ако аз и ти преживеем катастрофа, за мен тя ще има аз ще имам едно преживяване, ти ще имаш друго преживяване за това нещо. И фактически трябва да имаме уважение към това, че за всеки човек, спрямо неговата индивидуалност и уникалност, лична съдба, история и така нататък, той има право на своето страдание, на своята различност. И ако за мен, например,
загубата на домашен любимец е средно стресово събитие, то за някой това може да бъде изключително дълбока емоционална загуба, за друг може да бъде нещо, което да преживее за 2-3 дни. Лека досада, че трябва да се решава, да се справя с това. Да, и това, което според аз забелязвам, че много пречи, е когато хората се опитват да дават универсални съвети и формули. И може би една от големите грешки на нас, възрастните спрямо по-младите, е, че се опитваме да даваме разрешения. А не въпроса до разрешение понякога, или особено когато става дума за емоционален проблем, много често другия човек има нужда да бъде чут, има нужда от пространство за това, което преживява. А не от айде сега отиди, направи еди какво си. Да му ще кажеш ти как да се справи, за да ако може да спре да страда. Да го фиксираме. Нали, да гледаме оправиме на преживяването, примерно на тъгата или на траура, като на проблем, който трябва да се оправи. Не, тъгата и траура са част от човешките преживявания. Както казахме, нашия живот започва с загуба, започва с раздяла. Нали, това е, болката е цената, която плащаме за любовта.